Здравейте, тук съм на мини даунхилчето днеска. Реших да направя една по-лека тренировка, защото утре събота, тъй като гледам, май ще ми предстои нещо големичко. Към Гавриловското езеро смятам да хода. Ще видим утре как се развият нещата. Искам да кажа в смисъл, че аз ще отида, ще поканя даката, ако иска, ако не иска, сам ще отида. И така. Приятно гледане и до утре! Thank you.